Президентът на Украйна Володимир Зеленски пристигна на официално посещение в Берлин. Това съобщи украинският президент в социалните мрежи. Вече съм в Германия. Днес планът е да се срещнем с американския преговарящ екип. Фокусираме се върху това как надеждно да гарантираме сигурността на Украйна, така че опитът от Будапещенския меморандум и руската инвазия никога да не се повтори. Разчитаме на конструктивни преговори, написа Зеленски в своя телеграм-канал в неделя следобед. Във вечерното си видеообращение в събота Зеленски обяви очакваните срещи, по-специално с представители на президента на САЩ Доналд Тръмп по време на посещението му в Берлин. Той обяви и Украинско-американски ден в Берлин. Днес имаме Украинско-американски ден в Берлин. Разбира се, ще се видя отделно с канцлера Мерц и вероятно вечерта ще се видя и с някои от нашите европейски партньори, поясни Зеленски.